Здравейте! Днес ви отвеждам в квартал Беломорски, за да ви представя поредната ексклузивна оферта от Явлена – новостроящ се комплекс от къщи. Тук само преди няколко седмици стартира строежа на първите 3 къщи. Смятам, че е излишно да споменавам думи като стил, комфорт, безупречно качество. Ще дам възможността на вас самите да се убедите в това, проследявайки целия процес на строителство. Дори ви предлагам да резервирате сега своята къща на цена на инвеститор с гъвкава схема на разплащане и изцяло съобразена с вашите индивидуални възможности. Очаквам с нетърпение запитванията ви на посочения телефон. С радост ще отговоря на всичките ви въпроси.